Здравейте, четящи! Аз съм Стефи и добре дошли в днешното видео, в което искам да ви покажа част от книгите, с които се здобих през последните 2 месеца, може би 2 месеца и половина, като няма да ви показвам абсолютно всички, защото за част от тях вече ви разказах в равносметката ми от юни и юли, така че ако не сте я гледали, може да видите вече и мнението ми за голяма част от книгите, които съм си купила. А сега нека направо започнем с показването, защото книгите изобщо не са малко. За разлика от Слоновете е един роман на издателство Аквариус, който вие ми препоръчахте, след като прочетох Болката. Искам да ви покажа още книги на издателството. Болката е роман, който си закупих още по време на онлайн панера на книгата, тъй като издателството нямаха шатра на самият панер и Болката отложих може би 2 месеца преди да започна да я чета и сега докато си приготвях книгите, които искам да ви покажа, я зачетох. Още от първите няколко реда знаех, че това ще бъде моят роман. Стилът на автора веднага ме заплени и прочетох книгата за около 2 дни. Пейтрионите вече са чули мнението ми, даже им четох откъси, защото наистина това е един изключително красив роман, който ви препоръчвам. Тук действието се развива по време на Първата световна война, но книгата не е за войната, не сме на фронта. Ние сме зад фронтовата линия, там където остават семействата, вдовиците, майките, съпругите със своите деца. И какво се случва, когато самотата стане толкова непреодолима, толкова тежка? Нашата главна героиня е вдовица, която е принудена да се премести и да живее в малко селце. А това селце е от типа населени места с затворена общност. Хора, които много трудно приемат нови членове. Още повече, ако този човек, който е новодошъл, не се вписва в стереотипа, не отговаря на идеята как трябва да изглеждат и как да се държат хората в това село. Много често той бива отлъчен. Какво се случва с тази майка, какво се случва с сина и как възприемат хората ситуацията, в която се намират по време на война. Наистина много силен роман. И след като прочетох него, ви попитах за препоръки за още книги от това издателство. Когато прочетох анотацията, разбрах защо ми я препоръчвате. Това определено е мой тип книга. Тук ще се запознаем с Харалд, който е човекът на гардероба. Той е част от театъра, също като завесата, но никой не идва заради него. Светлината на прожекторите е за други. Един ден, докато връща на хората техните пълта и вещи, установява, че има едно забравено пълто и в това пълто има пистолет. По незнайни причини той прибира от дома и пистолета, и пълтото. Нямам представа защо и нямам представа какво ще се случи, но нещо изключително много ме грабна в тази анотация, а именно, че това е историята на герой от всекидневието, човек в служебна униформа, комуто никой не благодари. И ако не беше литературата, нямаше да знаем какво богатство от мисли и чувства, колко буден живот и болезнен купнеж носи в себе си той. Мисля, че книгата много ще ми хареса. Клара чете Пруст, роман, който излезе преди броени дни от издателство Сиела. Тук ще се запознаем с Клара, която работи в фризьорски салон, но в един момент усеща, че живота ти не е поел в посоката, в която и се е искало. Вече не се чувства добре в кожата си, не се чувства добре на мястото си. И един ден се среща с Пруст и чете една от неговите книги В търсене на изгубеното време, където тя открива цял нов свят, който я води до неочаквани приятелства и така жадуваната промяна. Това е роман за силата на литературата. И в тази връзка си търсех точно такъв тип книги за силата на литературата, книги за книги, особено след като прочетох Преди кафето да изтине. Много исках роман с подобна атмосфера, чието действие да се развива или в библиотека, или в книжарница, или в кафене, и си намерих няколко такива книги. На първо място Дюй или Котето от малката провинциална библиотека, която трогна света. Това е книга, доколкото разбрах, по действителен случай. Не е нова, много отдавна издавана, както и другата, която ще ви покажа. И доста време чаках да ми ги намерят, защото почти навсякъде бяха с изчерпани количества, но много се радвам, че успяха и са при мен. Не можах да ги прочета, когато излязоха, но явно сега им е моментът. Тук се запознаваме с това малко котенце, Дюи, чиято собственичка управлява местната
библиотека. Един ден намира котенцето навън, премръзнало, самотно и решава да го приоти, като то става неизменна част от живота в библиотеката и по свой си начин помага на хората с проблеми от тяхното ежедневие. Знаете, че котките и животните по принцип са такива душички, които в много голяма степен могат да помогнат чисто терапевтично на хората да се справят с дадена своя ситуация. И аз нямам търпение да разбера това малко котенце каква роля ще изиграе в съдбите на хората, с които ще се срещне. И следващата книга е Кафенето на любовта или Когато бяла котка ти мине път. Доколкото ми стана ясно и тук от един коментар под анотацията, също книгата до някъде е по действителен случай. Тя е вдъхновена от няколко посещения на авторката в кафе-книжарница, където човек може да пие кафе и да си купи книга, както и да осинови малко коте. Също това е един от тези романи, които си слагам в библиотеката и дори в момента да не успея да прочета, винаги на по-късен етап посягам към него и винаги ме намира в точния момент, в правилния момент. Имам си няколко такива издания, които са ми особено ценни и които винаги са успявали много да ме развълнуват със своите истории. Хората от платформа номер 5 от Клеър Пули, издателството е Paper Mill Books. Това е книгата, която избрахме за нашето съвместно четене с колегите буктюбъри. Един роман, който е изключително докосваш, като атмосфера ми напомня до някъде Бакман и Тревожни хора, защото тук имаме няколко души, които не се познават, срещали са се единствено в влака, с който пътуват от вкъщи за работа и обратно. И винаги избират едни и същи места, на които да сядат. Както ви казах, никога не са се заговаряли до един инцидент, който се случва в този влак. И този инцидент всъщност отприщва поредица от събития. Бавно навлизаме в сюжета, опознаваме всеки един от персонажите, защо е такъв какъвто е и какво се случва в живота му. Изключително затрогваш роман, смеете се и плачете едновременно. Още една книга, свързана с човешки съдби и с кафене, а именно Кафенето без име, издателство Лист. Това е роман, който Мими от Дъръбъра с Мими прочете и ми препоръча. И аз, докато успея да се организирам и да си направя поръчка, тя ми го купи и ми го подари за рождения ден. Мими, много ти благодаря, че ми го изпрати. Тук отново ще попаднем в едно кафене, което ще събере няколко души и ще се запознаем с техните истории. Две книги от издателство Колибри. Един ден се разхождах и незнайно как се озовах в книжарницата и по независещи от мен обстоятелства си тръгнах с две книги. Картата на разкаянието планирах да си я купя. Това е книга от поредицата Им Европа. Аз обожавам тази поредица и мисля, че имам почти всичките книги от тази поредица и съм ги чела. Тук ще се запознаем с една интелектуалка и посмъртно, след нейната смърт, ще разберем повече за нейният живот и кариера от хората, които е обичала и от тези, които са я обичали. И Капризно лято ме призова, не знаех за тази книга, случайно я видях, хареса ми книжното тяло, хареса ми, че в романа има илюстрации и най-вече ме грабна анотацията, защото според нея магията на романът се крие не толкова в самата история, колкото в колоритното изграждане на героите, в пародийно при създадената провинциална атмосфера в годините след Първата световна война, в съвършеният образен език и най-вече в тънкия непоправим хумор. Аз обичам книги, в които има хумор, така че надявам се тази книга да ме развесели, да ме накара да се посмея, както и Слуховият рок на Леонора Кърингтън, издателството отново е Колибри. Това е един сюрреалистичен, възхитително чудноват и апокалиптичен роман за мистериозен старически дом, в който нашата главна героиня попада. Тя е на 92 години и там ще се сблъска с странни ритуали, палави монахини, левитиращи абатиси, звероподобни хора, човекоподобни животни, ще търси Светия Грал и ще планира бягство в Лапландия. Звучи интересно, звучи интригуващо, дано наистина да е такова. Не падай!
Смених едната купчина с другата, защото вече няма къде да държа книгата. През август ще се видим на Маркис. Е роман, който в момента мои любими букстаграмари препоръчват. И Деси Желева, и Мери Янкулова, и Дейзи. Даже Мери ми беше писала: Стефи, трябва да прочетеш този роман, вземи си този роман, и аз слушам и изпълнявам. Много трудно го намерих, защото не исках да правя поръчката, тъй като в онзи момент нямах нищо друго предвид и предпочитах да не се изкушавам да поръчвам, защото аз никога не поръчвам по една книга, винаги са повече. Така че имах излизане, минах през няколко книжарници и я нямаха тази книга. Накрая мисля, че в Хеликон дадох последен шанс и там последната бройка чакаше мен. Много съм щастлива, писано е било на тази книга да влезе вкъщи, така че започвам я, ще си я прочета и ще ви споделя впечатления. Също един роман, който мъжът ми го купи. Бяхме на една разходка с момичетата. Те нещо не бяха в настроение, съответно и аз не бях в настроение. И той просто влезе в книжарницата, каза ми: избери си книга. Аз видях Рина, спомних си, че искам тази книга, и така той реши да ме зарадва. Това е един изключително тежък роман и въпреки, че в самият роман нямаме споменати нито държави, нито някакви отличителни географски местности, става ясно, че ще се говори за Северна и за Южна Корея, или по-точно за бежанската вълна. Има хора, които искат да избягат от Северна Корея, но това е изключително труден процес, изключително опасен. И има едно изречение в анотацията, че романът е откровен и главозамайващ и драстичният му реализъм ви запраща в дълбините на най-немислимите стъписващи прояви, на които дори не сте си представили, че е способен човекът като биологичен вид. Това говори достатъчно, че книгата ще бъде тежка. Аз я зачетох, тежка е, и затова прецених, че по-добрият вариант е да я оставя за момента. Още един роман на издателство Аквариус, Сингер се казва, на Дак Солста. Това е роман за един човек, който минава сам през живота, но и предпочита да е сам. Той е анонимен и непрактичен скитник по житейския друм, но и желая да е анонимен, неразпознат, дори невидим сред множеството. Идея нямам какво ще представлява романът, но аз обичам подобен тип странни истории, така че с удоволствие ще си прочета и тази книга. И ще завършим с Николай Пеев, Пепеляшко кабеле на приказки от бъдещето, първа част. Купих си тази книга заедно с продължението на Ботът убиец, но вече съм ви говорила за Ботът убиец в равносметката за юни и юли, така че няма да показвам книгата и тук. Това са три приказки от нашето детство, които са ни разказани по един доста по-различен sci-fi технологизиран начин. Не знам дали това е правилната дума, но чуйте как звучат трите дигитални пресенца, Пепеляшко кабелена и Не Хензел и Гретел. Аз започнах да чета книгата. Мисля, че това са три отделни истории, но ще мога да ви кажа със сигурност, когато я прочета. Очаквайте съвсем скоро ревюта в равносметката ми за следващия месец за книгите, които ще успея да прочета. Също така ще се радвам да ви препоръчате уютен роман, чието действие се развива в кафене, книжарница, библиотека. Наистина съм на такава вълна. Много обичам такива книги и ще се радвам така да си запълня колекцията. Много ви благодаря, че изгледахте това видео до края. Ще се видим в следващото, а до тогава вие се усмихвайте повече и четете!